Нова телевизия представя Кристиан Гуд, Рафаел Ромеро, Флор Нунес, Едуардо Серано в венецуелския сериен филм Незабравимата. По идеи и сценарии на Умберто Кико Оливиери. Участват още Феликс Лорето, Ерминия Мартинес, Амалия Перес Диас, Мария Луиса Ламата, Таня Сарабия, Хуан Франкис, Гильермо Феран, Фреди Галавис, Луис Алберто де Мосас, Педро Дуран. Музика Франциско Кабрухас. Оператор Рафаел Марин. Режисьор Тони Родригес. 104-ти епизод. Тъй като не мога повече да издържам на натиска на Франциско де Паула, нямам друг избор, освен копеле. Копеле. Какво правите тук? Това ли е писмото, което доктор Перет остави? Искам да го видя. За какво говорите? Дайте ми този лист. Не знаеш с кого си имаш работа. Напротив, знам. Вие и този доктор се опитахте да убиете баба ми. Какви глупости, дрънкаш? Знам много неща, Чичо. И се кълна, че ще си платите. Аз ще те унищожа, Оскар Нарике. Няма да можеш да ме отстраниш. Няма да можеш да ме премахнеш по законен път, защото аз съм Франциско де Паула Калканя. Повтаряйте го, докато можете. Хайде! Вие какво правите тук? Помислихме, че добрият доктор може да оставил писмо, но не намерихме нищо. Добричкият доктор не пожела дори да се сбогува с приятелите си. Нали, Чичо? Дай да те видя, Божичко, да вярвам ли на очите си. Ще припадна, майчице, ето е пак при мен от дома. Малката ми принцеса, я да те видя. Завърти се, де, от ден на ден се по-хубава. Извинете ме, как сте, господин Калканю? Благодаря, добре. Мама вкъщи ли е? Да, в стаята си е. Гласи се, че ще излиза. Винаги съм казвала, че когато човек казва истината... Мария Тереса? Марко Арелио. Дони Мерседес. Добре ли си? Да, добре. Мамо, трябва да говоря с теб. Разбира се. Нати, моля те, погрижи се за господин Калканю. Разбира се. Не е нужно, Дони Мерседес, но бих искал да видя Саграрио. Елате, ще ви заведа при госпожица Саграрио. Вървете. По-бързо, синко, да не изпуснеш влака. Так му тръгвах към вас. 4 вестника. Явно вече знаеш за завръщането на Консуело, Мичелена и сина й. Значи е вярно. Това, което пише във вестника, е истина. Беше изненада за всички нас. Днес татко говори с тях. Максимилиано? И какво? Какво казаха те? Нищо.
Нищо. Вероятно, само са разменили няколко думи. Какво има, мамо? Нищо. Просто съм малко замаяна. Не ми обръщай внимание. Хайде, продължавай да разказваш. Какво щеш да кажеш? Ами аз за същото, за онзи мъж. Оскар Енрике Мичелена, синът на Консуело. Много съм притеснена. Какво имаш предвид? Не мога да разбера какво точно става с мен. Той ме плаши. Така ли? Вярно ли е, че толкова прилича на Симон Лео? Милото ми момиче. Представям си как се чувстваш. Този човек ме плаши. Той е много долен, много амбициозен. Знам, че ще ни донесе неприятности. Скъпа, не ме плаши. Защо? Дошъл е за парите на Калканю. Това е единственото, което го интересува. Е, той е прав. Нали е наследник, все пак. Страх ме е за татко. Знам, че татко е главен партньор в повечето сделки на Калканю, а Оскар Енрике Мичелена иска да вземе всичко. Разбиваш белтъците на сняг. Какво значи на сняг? Ти откъде знаеш? Макабео ли те научи? Аха, сестра му. Не знам тогава кой кого ще учи. Но едно е ясно. И двете имаме още много неща да учим. Може ли? Марко Аурелио, как си? Добре, много добре. А ти как си? Добре. Правя първите крачки по пътя, който не знам за къде води. Кандида, когато белтъците станат на сняг, ще ми кажеш, нали? Искам да направя хубави целувки. Изглеждаш добре. Да. Това до голяма степен го дължа на теб. Много дължа на Господа. Както и на татко. Много се радвам за теб, Саграрио. Поне си изгладил отношенията с баща си. Разногласия винаги ще има. Мисля, че ще мине доста време, преди да си възвърна всичко това, което загубих. Като какво, например? Не знам. Може би желанието да обичам. Поне оправи отношенията с баща си. Какво стана с обвиненията ти срещу него? Знаеш ли, Марко Аурелио, чувствам се като новородена пред него. Сега го преоткривам, честна дума. Вярно, че е допуснал много грешки през живота си. И той, като всеки човек, знае, че има неща, за които се плаща тук, на земята, а не в ада. Точно така е. Но последния път, когато се видяхме, ти не беше на това мнение. Искаше сама да раздаваш справедливост. Да, вярно. Но когато видиш човек като Максимилиано Монтеро, с наведена глава, да сваля пагоните от раменете си, да слиза от пиедестала и да ти казва прости ми със сълзи на очи, както никога не си очаквал да го видиш, тогава този човек израства пред очите ти, става голям. В такъв миг ти усещаш със сърцето си какво чувства той. Усещаш го дълбоко в теб. Струва ми се, че сърце пълно с обича е единственото нещо, което може да те извиси. Марко Аурелио. Какво реши за татко? Това, което трябваше да реша. Баща ти е влюбен в онази жена. Но онази жена не е просто която иде. Не трябва да го криеш повече. Вече знам, че става дума за Хасинта Леал. Знам, защото я видях и говорих с нея. Е, значи знаеш, че любовницата на баща ти е Хасинта Леал. Много бих искала да я изкреща нещо в лицето, за да я засрамя и да облегча мъката си, но когато се запознах с нея, разбрах защо Максимилиано никога не е преставал да я обича. Мамо, много ми е мъчно, че стана така с теб. Но също знам, че Хасинта Леал е обичала баща ми много преди той да те срещне. Тази любов е устояла на времето и разстоянието.
Да. Не се тревожи за мен, скъпа. Те се обичат. Аз просто закъснях. Толкова години живях с Максимилиано и чак накрая разбрах колко го обичам. Но вече нищо не може да се направи. И съдбата го отведе при Хасинта. Знам, че и на татко не му е никак лесно. Важното е, че Максимилиано най-сетне ще може да живее с жената, която обича, пък аз. Аз ще трябва да свикна да живее, както ми е писано. Най-накрая проумях, че нищо не може да попречи на любов като тяхната. Мамо, разчитай на мен. Докато си жива, никога няма да се чувстваш самотна. Вие сте истински позор за армията на тази страна. Как е възможно петима голтаци да сложат ръка на мунициите и да офейката и така безнаказано? Като че ли са влезли в сладкарница? Оказва се, че двамата французи са се превърнали в слабото място на целия щат. Преди час-два патрула тръгнаха да ги гонят из планината, господин полковник. Искам тези французи тук. Ясно ли? Правим всичко възможно, господин полковник. Всичко възможно е малко, Мухика. Искам главите на тези хора тук. Ще ги имате, полковник? Нещо се крои тук. Това не е просто народен бунт и недоволство. Не става въпрос само за възстанали затворници. Явно пред нас стои човек, който мисли с главата си и иска да ни вкара в капана. От този момент всичко да се постави под контрол. Да се удвоят и патрулите, които ги търсят. А който протестира да бъде изправен право пред стената, пък после нека да пита. Разбрано ли? Разбрано. Свободни сте. Той го глътна пред мен. Глътна писмото, което Перет беше оставил. Всичко е ясно. Искали се да убият баба. Ужасен човек. Като Максимилиано Монтеро. Може би малко по-зъл. Но двамата са заобиколени от невинни хора. Как ще раздаваш справедливост, без да засегнеш хората, които нямат нищо общо с тия престъпления? На всяка цена трябва да поема финансовите дела на семейството. Това е единственият начин да спася тези, които обичам, да ги спася от тази война. Когато казваш тези, които обичам, къде остава Мария Тереса? Когато говоря за любов, винаги говоря за нея. Когато поема финансовите дела, ще отстраня Максимилиано Монтеро и Франциско де Пауло. Трябва да намеря начин да спася Мария Тереса. Но ако съсипеш баща и това ще се отрази и на нея. Ще я спася. Не знам как, но ще я спася. Нито тя, нито майка и нито брати или сестра и трябва да отговарят за нещо, за което не са виновни. Трябва да намеря начин да я спася. Как се чувствате, доня Леонор? Съжалявам, че не дойдох с вас на погребението, но реших, че няма да ми е там мястото. Право да ти кажа, не храня прекалено уважение към самоубийците, но все пак трябва да помолим Господ да му прости. Самоубийство ли беше? Много странна смърт. Казват, че се отровил с арсеник. Защо го е направил? Не мога да повярвам. И то точно той, дето толкова разбираше от тия неща. Не чак толкова. Поне не толкова, колкото баща си, който беше голям лекар. За Бога, мамо. Перет от край време беше личният ти лекар. Може би като лекар, но не и като фармацевт. Откакто спрях да вземам капките, които ми предписа, се чувствам много по-добре. Не е ли оставил писмо? Самоубийците обикновено оставят писмо. Вярно. Някой от вас знае ли дали е оставил писмо? Поне щяхме да разберем защо го е извършил. Не е оставил писмо. Трябва да е било случайна смърт. Да. С всичките лекарства около него сигурно е объркал шишенцата, горкичкият. Сигурно в момента може би дава обяснение пред Господа.
Чичо Франциско, може ли да поговорим за момент? Чакам те в кабинета на баща си. Ето ме. Да не мислиш, че ме е страх. Ами ако Перет е написал последното си писмо с отровно мастило, знаеш ли, че има мастила, направени с арсеник? Е, да се надяваме, че си добре с стомаха, Чичо Франциско. Долните ти навици и гнусната ти шегичка могат да ти струват много скъпо, племеннико. Ясно ли? Искаше да убиеш собствената си майка, изчадие такова. Докажи го, да. Хайде. Ще бъде достатъчно да пратя за анализ съдържанието от шишенцата, които Перет пращаше на Доня Леонор. Да проверя сметките и сделките, които е сключил с теб. Да хвърля едно око на показанията му пред съда, когато се е обявили за лишена от умствени възможности. Много неща ще излязат наяве. И ти ще провериш всичко това? Не ме карай да се смея. Бих могъл, но искам незабавни резултати. В този документ ти заявяваш, че доброволно ми отстъпваш всички права върху наследството на Калканьо, както и върху абсолютно всички сделки, свързани с семейството. Подпиши и всичко ще си остане между нас. Това е шантаж. Ти мен ли ще шантажираш? Не знаеш ли какво правиш, палячо? Нямаш никакви доказателства, за да ме обвиниш, че съм искал да я отровя. Нямаше никакви приятели в тукашния съд. Аз обаче имам. Виж сега какво ще направя с твоето документче. Много добре. Дадох ти възможност да се разберем с добро. Но Оскар Енрике Мичелена може да действа и с лошо.
Вземи тази игла. Богородицата от Коромото? Да. Ако те хванат, веднъж вече си отварил белизници с игла. Никой няма да ме хване, но благодаря. Обичам те. И аз те обичам. Моля те, пази се. Трябва да разбереш, че Симон е мъртъв. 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 Не мога повече, Консуело. Отчаян съм. Ще приключа с всичко това и ще се махна тук. Мария Тереса, нали? Заради нея се чувстваш така. Да, заради нея. Ако не я виждах на всеки ъгъл в града, ако не я обичах толкова много, всичко щеше да бъде различно. Имаш предвид по-лесно? Консуело, за мен по-лесно и различно едно и също. Знам само, че когато я видя, единственото, което искам, е да я прегърна и да й кажа колко я обичам. Че Симон не е умрял и че нашата любов още съществува, въпреки всичко, което ни разделя. Защо тогава не го направиш, Симон? Защо не направиш това, което иска сърцето ти? Защото животът ме поведе по този път и аз трябва да го извървя до край. Защото дълбоко в себе си и аз съм така горделив, както костюма, който нося. Горделив като живота, който сам си съчиних, за да се превърна в човека, на когото още от деня на раждането съм отнели правото да живее, да диша. Отнели само правото да бъде свободен. Пак ти повтарям, каквото и да стане, ще бъда до теб. Но искам да ти кажа, че когато всичко свърши, двамата с Мария Тереса ще се чувствате по-разделени от всякога. Знам. Но не мога да направя нищо друго, защото животът не е такъв, какъвто искаме да бъде. Човек си прави някакви планове, а Господ там горе или каквото и да е това, което движи съдбата ни, му се присмива. Но вече малко остана до края на този кошмар. И какво ще правиш, когато всичко свърши? Когато свърши, тогава Мария Тереса ще ме мрази толкова много, че няма да мога да го понеса. Този човек е истинско копие на баща си, индианецо. Да, ма прилича на онзи, дето остана на дъното на морето. Но само външно. Този глупак не е дори бледа сянка на това, което беше Симон Леал. Макар, че може да се окаже опасен като него. Задават се неприятности, полковник. Да ви кажа, правичката, усещам го и тук. Целия настръхвам. Оскар Енерик Мечелена е дошъл за парите на Калканио. Ясно е като бял ден. И понеже е достатъчно амбициозен, може да лапне голямо парче от тортата. А какво ви рече мамчето на този глупак? Тя не помни нищо от това, което се е случило тогава. Казва, че е загубила паметта си. Много чудно. Каза ми, че не ме познава или... поне идеално го изигра. Всъщност, каквото и да стане, няма начин да се докаже цялата истина. Обаче всичко това може да е капан, индианецо, клопка. Само мъртвите не говорят, а тази госпожа се връща от там.
От гроба. Оттам се връща. Индианецо, не изпускай тези хора от очи. И двамата. Искам да знам много добре какво правят. Така ще бъде. Сега върви, остави ме сам. Консуело Мичелена. Тук има нещо, което не е съвсем ясно. Аз не стрелях в главата. Колко отдавна не сме се събирали толкова хора около тази маса. А когато се върне моето момиче Вирхиния със съпруга си, всички ще бъдем заедно. Нека се помолим. Нека благодарим на Бога за този първи обяд. А пътю можем да се помолим и за душата на Перет. Франциско, трябва да направим нещо решително с Ремихио. До кога ще петни, че стане семейството ни? Защо носиш този мръсен парцал вкъщи? Нали ви забраних да го купувате? Мамо, вестник като вестник. Освен това, всичко, което той публикува за Симон Реал, а вие отричахте тогава, се оказа вярно накрая. Нали? Точно така. Майка ми и аз сме живото доказателство. Какво пише сега този мошенник? Истински позор. И то на първа страница. Франциско де Пауло Калканио не е Калканио. Бил е осиновен. Прилагаме оригиналния документ за осиновяване. Дайте да видя тази мерзост. Франциско де Паула, синко! Франциско де Паула Калканио, не Калканио. Кой ми заби този нож? Ремихио. Ремихио ще ми плати за това. Това е мерзост. Това е клевета. Франциско, успокой се, молите. А ти, Селсо, как можа да донесеш този вестник, като знаеш в какво състояние, Франциско? Кой направи това? Франциско, нали Ремихио беше от доверените ти хора? Франциско! Най-долният удар, който са ми нанасили. Дай да го прочета. Не, никой. Няма да го чете. Никой. Трябва да изземем цялото издание. Селсо! Някой друг купуваше ли вестника? Дали някой друг Фламанка го е чел? Който да е той? Франциско, ти знаеш, че вестникът излиза много рано. Проклятие! Кой направи това? Проклет да е! Аз съм Калканио! Аз съм Калканио! Чичо! Мисля, че си малко разстроен. Човек като теб трябва да знае как да се оправя с пресата. Много добре знаеш, че един ден са с теб, а на другия се обръщат против теб. Мисля, че ти трябва малко почивка. Защо не вземеш малко от тези капки за успокоение? Ами да, това са успокоителните капки, които доктор Перет предписваше на мама. Така ли беше? Върви с него, Мемел, върви с него. Не. Кой ме прави това? Защо? Защо? Аз съм Калканио. Това много ме притеснява, Патросиньо. Не мога да разбера защо, след като вече знае кой е убиеца, още не ми е казал. Хасинта, не забравяй, че Симон действа нелегално. Ако не ти го е казал, сигурно просто не е имал възможност да дойде. А може би не бива да знаеш. Как така не бива да знам? Какво искаш да кажеш? Хасинта,
Симон има своите планове и не иска да излага живота ти на опасност. Препоръчвам ти да запазиш спокойствие. Той тъкмо щеше да ми каже, когато ти влезе. Хасинта, Симон знае какво прави. Знае как да се грижи за себе си. Така че нека да изчакаме той да се свърши отново с нас. Това, което се питам, Патросиньо, е какво смята да прави Симон с убиеца? Най-накрая ви открих. Търсих ви навсякъде. Какво има, сестро? Хасинта, полковник Монтеро отвън иска да те види. Как си? Защо не ми дръсна поне няколко реда? Бяхме много заети, пък и заради бебето не се чувствам много добре. Това е нормално. Така сме всички Монтеро. Истинска напаст още от малки. Това го знам със сигурност. Радвам се да те видя. Мислех много за теб. Ден и нощ. Липсваха ми дните, часовете, когато бяхме заедно. Там, при теб. Когато обувах чехлите ти, обличах ризите ти, правех кафе за двама ни. Скоро отново ще имаш тази възможност. Разводът ще мине бързо. Губернаторът се развежда, не кой да е. Да. Нужна си ми всяка минута. Всяка секунда. Всъщност не знам какво точно да правя, когато те няма. Мислил ли си как ще кръстим бебето? Разбира се. Казвай тогава. Ако е момче, ще се казва Максимилиано. А ако е момиче, ще се казва Хасинта. Ще напълним света с Максимилиановци и Хасинти. Ще видиш. Толкова те обичам. Хасинта, искам да те попитам нещо, но не знам как ще го приемеш. Питай каквото и да е. Срещнах истинският син на Оскар Енрике Калканьо. Така ли? Той много прилича на Симон, но повече прилича на Оскар Енрике. Та моят въпрос е... Кой беше тогава Симон? Симон Лял? Това ли било? Разбирам. Да. Ти знаеш, че... Чак след смъртта му научих за твърденията му, че бил син на Оскар Енрике Калкани. А очевидно не е така. Максимилиано, Симон напусна приюта много малък. Тръгна да обикаля, да учи, да опознае света. Има цял куп неща от живота му, за които не знам нищо, но по-късно го срещнах тук, в Лабаранка, но не се виждахме много често, така че не мога да отговоря на въпроса ти. Добре. Защо никога не искаш да говориш с мен за Симон? Всички, абсолютно всички деца от приюта са мои деца. Всичките си имат история. Някои от тях не са попитали дори веднъж защо. Но не искам да говорим за това сега. Предпочитам да говорим за нашето дете. За детето, което двамата с теб ще имаме. Ти и аз.
Извинявай, мамо. Не предполагах, че Франциско де Пауло ще го приеме чак така. Просто исках да накара Еремихио утре да пусне опровержение. Няма какво да опровергава. Но, мамо, тук пише, че... Знам какво пише. Но казва се също, че има оригинален документ за осиновяване. Дай да видя. Да. Това е документът. Не мога да разбера как е попаднал в ръцете на Ремихио. Но тогава... Какво искате да кажете, доня Леонор? Че това е истина. Всеки ред от написаното е истина. Франциско де Паула пристигна в тази къща само на няколко месеца. Той беше едно от сирачетата на въстаниците. Защо не си ми казала? Къде беше този документ? Как е попаднал във вестника? Дори и да е така, защо са решили да го публикуват? Не знам и не разбирам. И моля ви, не ме притеснявайте. Аз мислех, че съм единственият. Ти дойде в тази къща вече по-големичък. Освен това, Франциско, искахме да му кажем, но той винаги е бил горделив. Нали го знаеш? И за това накрая помислихме, че ще е по-добре да си мълчим. Значи, Мемела и Оскар Енрике са единствените ти деца. Не, Селсо. Всички вие сте мои деца. Никога не съм правила разлика между вас. Обичах еднакво всички ви. Не разбирам. Не разбирам защо Ремихио ми причинява това. Не исках Франциско да узнае. Или поне бих предпочела аз да му го кажа, а не да научи за това от този мръсен парцал. Не се самообвинявай, мамо. Аз го приех, когато още бях дете. Ще го приеме и Франциско. Това изяснява много неща от гледна точка на закона. Какво искаш да кажеш? Това, че наследството на Калканио се полага изцяло на мен. Така че аз трябва да успокоя Чичо Франциско. Може би след това, което се случи, се страхува да не загуби всичко, което има, което е заслужил. Извинете ме. Мръсник. Това не може да бъде. Какво? Какво говориш? Какво, Франциско? Опитай се да се успокоиш, нищо не ти се разбира. Остави ме на мира, Мемела. Оле, Франциското, защо не вземеш от капките на доктор Перет? Ох, мили Боже! Господи! Лелю, Мемела, остави ме на семещичо, Франциско. Мисля, че има нужда от подкрепата ми в момента. Да. Значи, си бил ти. Аз те предупредих. Казах ти, че Оскар Ерики Мичелена може да действа не само с добро. Как го направи? Кой ти помогна? Кой ти даде този осиновителен документ? Кой? Какво казваш? Чичо Франциско, ти май не можеш да говориш. Нищо не ти се разбира. Добре, аз ще говоря. Все още разполагам с копия от документа, който искам да подпишеш, в който заявяваш, че доброволно ми отстъпваш всичките си права върху наследството на Калканио. Не мисля, че и сега ще го скъсаш, нали? Ще подпишеш ли най-сетне? Не. Нищо няма да подпиша, нищо вън. Май се. Колко жалко. Ти загуби и последния си шанс. Ще бъда принуден да те обявя за лишен от умствени възможности. Как ти звучи? Защо? Защо правиш това с мен? Защо? Мога да ти отговоря по няколко начина. Мога да ти покажа белезите, които имам на гърба от твоите куршуми преди да падна в морето, в онази каса. Не,
Мога да повторя думите, които ми каза тогава. Мога да ти припомня, че удари шамар на Мария Тереса. Но нека кажем, че го правя само заради опита ти да отровиш жената, която те отгледа, изчадие такова. Ти се опита да убиеш Доня Леонор. Не е възможно. Не. Да. Аз съм. Симон Леал. Не. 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 Гледахте 104-ти епизод на венецуелския сериен филм Незабравимата, представен от Нова телевизия. Превод Катя Диманова, редактор Евгения Стайнова, видеооператор Аракси Мохибян, тон режисьор Румяна Голинска. Текста четоха артистите Ани Василева, Силвия Лулчева, Маргарита Пехливанова, Антония Драгова, Силви Стоицов, Васил Банов, Борис Чернев, Васил Бинев, Иван Танев.